Дъвчете кутии, дъвчете кутии, това е то сериозно занимание. Дъвчете кутии, прости кутии, без никакво съдържание. Елай ти, не се бави. Дъвчи, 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 елай ти, не се бави. Дъвчи, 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 дъвчи. Вие излъчихте. Просто наско. Здравейте! Днес реших да кръстя носа си Пепи. Благодаря на всички. Пепи, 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 носът ми се казва Пепи. Пепи, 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 носът ми се казва Пепи. Обещавам, че много скоро ще го направя. Ушите, това са сателитни чинии. Настройте ги на който канал пожелаете и гледайте телевизия в главата си. И ще продължа да го правя. You're watching CNN. Така че, скъпи приятели, до скоро. Царството на документите. Пак сме в царството на документите. Щастлив петък. Срока наближава. Щастлив уикенд и ще се видим. Гледай не го изпуснеш, че после зле става. И да си пожелая да влезе някой в парламент и в Министерски съвет да направи тест за наркотици на управляващите и опозицията.